Дами и господа, започва пред банята. Спортната рубрика, спортно студио във Факторът. Здравей! Здрасти, къде? Добре заварил. Само те питам, омръзани вече, къде е тоя Ники? Тоя ЦСКАР само обикаля с тия ЦСКАто по Турция, Мурция, Мотай са, никъв го няма. Ами беше в Кумкьой. Това е някъде там по крайбрежието на Средиземно море, Анталия, Кюмкьой, Сиде, Биде и така нататък. Ти ги знаеш, ти е рад. Да. После се трябва да тръгне за Бенгази. За Бенгази? Бенгази, да. Там е много мирна зона. Мирна зона. Добре, няма да се върне. Кога ще води ние предаване? Ами не знам, вече се обърне към главния продуцент, защото аз му казах... Сега, ти ме изпрати в Турция преди няколко седмици и каза се върна с баклава. Да, ще стигне ли? Ако трябва една за Райчев. Ама тази баклава да не е от сладкарница. Петел, не. Да не е, да няма лъжа нещо тук. И от Турция мъкнеш тази баклава. Как е, до сега чеки са. И не върху сценария. Една виличка така малко, като старите сервитьори в закусваната на Славейков. Нали я помниш? Да. Да, закусването. Да се подсладите малко, че две седмици ме нямаше. На Ранчев по-му трябваше, после ме той Ранчев по-има нужда. Че две седмици ме нямаше и тук ми вгорчихте това. Аз ви слушах. Много лепне тази. И така съм ви набрал. Е, защо? Чакай да гадне по-на... Ще ни закарат. Турската. Хапнате. Оставяме за сега. Ще ви стигне ли? Много хубаво. Сега ти каза баклава или баница, ама айде баклава да е сега. Баклава доволно ще мах. Можеш и шкембе чорба ти донеса от Турция. Малко на домашни ми. В тези канчетата, като едно време те ходихме в стола. Да, се раздават, да, по стола. Добре, защо си ни набрал? Как? Набрал съм ви. Тук бяхте събрали в едно предаване, то синьо-синьота по сине чак... Чакай, кой е това? Тодор Батков. Райчев, който принципно, нали, олицетворява синята идея. Олицетворявам. Нищо не оцелява, аз съм да толкова... Александър Томов. ЦСКАР. Какъв ЦСКАР, бе? Шеф на ЦСКАР. Той... Абе, спечели ти да с колко точки пред Динамо? Червените фенове, като чуват за Томов и той за тях е Тити Папазов. И той ЦСКАР. Какъв е? ЦСКАР от като малък, като дете. Иначе... Да? Моля ти се, синьо и провокативно, дори не ме включихте. Разпадна се връзката, бе. Как се разпаднала връзката, бе? Аз да не съм била в Танганайка, бе. Абе, ти си в Кумкьой. Абе, в Кумкьой са перфектни. Нали по скайпа искаме да те включим, се разслаби интернет в Кумкьой. Това го приемам като тотална... Тук слушам Батков, той говори, другиран и така, чакай малко, чакай тук преди време. Ставаха едни тук, аз му бях набрал. Мина ми и изпуснах парата. Този допинг скандалите пак ще стане дума днес. Изпуснах парата. Добре, пак... разбирам, че си изнервен, ама и с тая баклава подсладихме предаването. Нали така? Кажете ми, що се отлага това първенство, бе? До кога не мога почнем един път на време? Какъв е проблемът с това отлагане? И аз не знам. Значи проблем. Сега проблема е... Как не знаеш, бе? Не, аз знам. Не знам какъв е проблема. Проблема е климатичен, времето. Но то всяка година в България, тази година малко повече, до година пак да сме живи и здрави, то сняг ще си има, стуча си има. За мен е виновен футболния съюз. Сега мнозина пак ще кажат, айде па на то се има виновен футболния съюз, за какво са виновни. Ами виновни са. Толкова е простичко нещо, което от години трябваше да направят. Изискване за лиценз за група. Слагаш две неща. Чакай, те имат изискване за лиценз. Чакай, бе, аз си баклавата не ме прекъсви. Две простички неща. Едното е малко по-скъпо. Слага се отопление под терена. Какво отопление, бе? Те в Германия те първо слагат отопление под терена. Абе, не се излагай, бе. Какво отопление, бе? Ама ние нямаме толкова неща оправяне да се оправят по стадионите, че да стигнем чак до отоплението. Ами, за да играме мачове, защо не? Еми, като сме в такава ситуация, климатична зона, България ще се оправя. Виж какво, бе, всичко добира. По-евтиния вариант, най-шико, и не мога да разбера защо никой не го изисква. 10 000 лева струва едно платно, грамадно, с размерите на терена. Това платно покрива целият терен, слага се началото на декември и си стои там 2-3 месеца. Добре, няма. Като си трупа снега... То началото на декември. Така. Ами тогава температурата, коя е 28 градуса и пече отгоре слънцето... Къде декември, началото 28 градуса? Е, кога дойде зимата? Ти не си в Майами, бе, 28 градуса. Кажи ми, кога дойде зимата? Не изопачавай нещата, че ме нервираш, бе, Райчев.
То не може да ги слагаш. Добре, ще го държат, няма да го слагат. Може целият декември. В момента, в който каже синоптичките по ТВ7, кажат, че наближава сняг. А те познават, те така, познават. Идват там петима чичковци на терена в Търговище или в Монтана, да речеме, опъват това пано платнище грамадно, покрива. Нека си вали снега, нека дойде първият матч. Опа, 5 часа преди матча. Това струва 10 000 лева. 10 000 лева, не знам, да. Това си е пара. Пара си е. Пара. Ама, абе, тогава за какво да са в това група, бе? Можеше да не се купуват такива платнища. А какво? Ами, грабла. Да се грабна, ами, хората да се съберат и да изчистят терена. А това е глупост. Терена е съсипан. Ама той е съсипан. Добре, ако ти имало върху него сняг. Добре, де, преди 3 години, беше по същия начин отложено първенството в първия кръг. Ако добре, спойш, а другите страни става ли? Мари Стоилов беше национален селекционер. Ама тогава, защото Мари Стоилов много на отворен се направи. Не, че добре, на отворен се направи. В същото време аз бях в едно село. Знаеш, тогава прякора на Мари. Какъв е? Метеоролог. Да, слушай какво така. В същото време бях в едно село. Мъдрево, сега. Ти знаеш го. Да, аз съм скрита сила мъдро. Да, едва достигна до селото. Значи, така. Обаче, терена беше от там хората от селото се събрали. Беше изчистена на трева, над трева. Слънцето беше изгряло. Иначе навсякъде с някакво страни. Виждаме ги. И някое стихотворение ще напишеш. Вижте, ето ми кадрите от терена на Левски. Вижте ги. И ви питам, добре, сега... Еби, ясно, че няма как да се играе на това. Ясно е. Значи, тук решението е правилно. Да, няма как да се играе. Макар, че, нали знаеш, по теорията на това, като дойде време за първия кръг по програма, както беше, то пък ще се оправи времето. Не. Но това, което виждаме, сега, няма искам... друг изход, освен да отложат началото, нали така? Ма то може и целият март да е така, бе. И това е вярно. Ама чакай сега и... Докато... Ама няма и... друг... Къде се е чуло и видяло първенство? Почва, изиграват се 15 мача, 3 месеца пауза. Това е зле за организма, спортно-технически, функционално. Ами тук се е чуло, и тук става. Ядат, един месец ми плюскат баклави, баници... Ама чакай сега, и ти плюс? Коля. Ама ти мен ти не мисли. Той не чакай, аз не трябва ли да аз трябва да ида в кабинката, трябва да дойда тук в студиото, трябва да седна пред компютъра. Абе, добре да си, е хубаво си на такъв лагер. На един е, че на другия лагер. И са, как отклоняваш темата? Това си е хубаво. Как езуитски отклоняваш темата? Ами така е. Какво така е на лагер? За първенство. Неки така иска да отиде на лагер. Ми отиди, бе. За нея върне на лагер. За това разбрах, аз решение. Чакай само да кажа. Ами, на 5 март, не, кога да започва първенството? 5 март. На 5, да. Добре, тогава температурата се вдига, става 25 градуса, всичко се топи. Всичко се топи. И какво става? И отлагаме за първа пролет. 22 март, първа пролет да стартира първенството. Само чакайте малко. Сан Петербург, онзи ден играха мач в Шампионската лига. Ама кажа, Сан Петербург играе. Защото има релтанчета му отдолу, за това говоря. Има релтанчета. Сан Петербург има те са добре финансово много и за това. Е, добре, не, едва ли чак такова скъде. Може да си го позволим на големите стадиони. Може и трябва задължително като условие за получаване на лиценз. Това трябва да е задължително условие. Ако не, що не го поставя някой този въпрос преди, бе? Защо? Ма как ние постоянно го поставяме? Точно за отоплението никой не казва. Ама защо, бе? Като не могат 16 клуба, като го да, това условие, като го изпълнят 10 клуба, а група ще бъде от 10 отбора. Искаш ли сега Штолов да го викнем за лиценз, защото той говори за лиценза. Тук питам те само, понеже за лиценза стана дума. Няма ти се тази сълзливата историка на Батков, дето бил на лов в някакво село. Е, че той хори на лов. Че се, какво е бил на Батков, че ЦСКА не си платила данъците? И в Лъки си бил на лов. Ти го попита, оцели ли не, удари ли нещо. Извън и не знаел той изведнъж, така и накрая решил, бе, аз да се обадя, аз да взема тук да вдигна алармата. Ама добре, сега, кой е виновен? А това, че Саша Штолов като председател ЦСКА не си е платила данъците? Той, че е виновен. Той, че е виновен, е виновен. Ама е са за лиценз. Да, добре, Айде за друго си хвоби, за допинга, добре.